Професионална гимназия генерал Владимир Заимов, град Сопот, като училище, което се стреми да отговаря на динамиката на съвремието, предлага прием за 2022-2023 учебна година последните професии и специалности. Професия системен програмист. Специалност системно програмиране. Дневна форма на обучение с разширено изучаване на английски език. Тук е мястото за тези ученици, които искат да изучават разработването на софтуер и уеб дизайн, да се занимават с обективно ориентирано програмиране, с технология на програмирането, да създават програмни продукти, като използват различни езици за програмиране, да се занимават с компютърна графика и дизайн, да се развиват в сферата на информационните технологии. Компетентности, отговарящи на съвременните очаквания на IT сферата, даващи възможност за успешна бъдеща реализация. Професия техник на компютърни системи. Специалност – компютърна техника и технологии. Дневна форма на обучение с разширено изучаване на английски език. Една от предпочитаните за изучаване в професионална гимназия генерал Владимир Заимов професии. Тук учениците ще се научат да правят пълна и точна диагностика на компютър. Ще сглобяват, ремонтират и отстраняват дефекти с лекота. Ще инсталират софтуер, ще работят с специализирани и приложни софтуерни системи. Ще асемблират и тестват компютърна система. Завършвайки тази специалност, ще могат да се реализират във всички области на производството, търговията, икономиката, обслужването, администрацията, банковото дело и другаде, където се разработват, внедряват и използват компютърни системи и информационни технологии. Професия – организатор интернет приложения. Специалност – електронна търговия. Дневна форма на обучение с разширено изучаване на английски език. Това е една професия на бъдещето, която развива комплексни качества, свързани с дигиталните компетентности и икономическите дисциплини. Тук учениците имат възможност за освояване на знания, свързани с управлението и създаването на уебсайт, основни програмни езици, бази от данни, начини за онлайн разплащания, графични програми за създаване на изображения, икономика на предприятието, финанси, счетоводство, маркетинг, администриране на електронни магазини. Професия дизайнер. Специалност – рекламна графика. Дневна форма на обучение с разширено изучаване на английски език. Тук ще намерят място ученици, избрали да бъдат част от иновацията и стремежа към успех. Въображение, творчество и безброй компютърни умения – това са малка част от способностите, които ще обогатят и доразвият. Тук учениците ще усвоят основни принципи на изграждане на цялостен рекламен продукт. Ще създават стратегия на рекламата, ще проектират, ще избират материали за техническо изпълнение. Всичко, което трябва, за да се създаде рекламно пано, витрина, щанд, изложба, както и създаването на рекламно лого, постер, дипляна, билборд, сувенир и всякакви други рекламни материали, вече няма да е тайна за тях. Професия мехатроника. Специалност мехатроника. Дневна форма на обучение с разширено изучаване на английски език. Това е широко профилна специалност, в която учениците ще изучават интелигентните системи на 21 век, ще придобият знания и умения в областта на механиката, електрониката, микропроцесорната техника, информатиката и компютърното управление, които са неделима част от машините, уредите и системите във всички области на съвременното производство, от офис и битова техника до автомобилостроене и медицинско оборудване. Професия икономист-информатик. Специалност – икономическа информатика. Дневна форма на обучение с разширено изучаване на английски език. Специалност, съчетаваща в себе си новото, актуалното и високопрофесионалното в областта на икономиката и IT сектора. Изучаваните предмети като компютърно счетоводство, финанси, програмиране на алгоритмични езици, интернет и електронна търговия развиват в учениците комуникативност, лидерство, умения за работа в екип, все качества на успели хора. След успешното си завършване, избралите тази професия ще могат да работят в IT компании, търговски фирми, в държавния и частния бизнес, в финансово-застрахователните компании, както и успешно да управляват собствен бизнес. Професия – организатор на туристическа агентска дейност. Специалност – организация на туризма и свободното време. Дневна форма на обучение с разширено изучаване на английски език. Обучението по тази специалност дава възможност за придобиване на необходимите знания и умения за реализация в следните насоки. Туристическа агентска дейност, екскурзоводско обслужване, анимация, управление и менеджмент на хотели и заведения, както и възможност за стартиране на самостоятелен бизнес. Това обучение предлага на младите хора една добра основа за бъдеща успешна кариера в туристическата индустрия, като една от динамично развиващите се индустрии не само у нас, но и по света. Професия – ресторантьор. Специалност – кетеринг. Дневна форма на обучение.
без интензивно и без разширено изучаване на чужд език. Актуална, модерна, желана и перспективна специалност. Тя дава възможност на учениците да придобият знания, умения и компетентности, свързани с необятния свят на кулинарията, с цялостна подготовка и реализиране на различни тържества, коктейли, вечери и други мероприятия, така че да се превърнат в запомнящо се събитие. Успешно завършилите специалността могат да се реализират като специалисти във фирмите, занимаващи се с кетерингови услуги, ресторанти, вериги заведения за обществено хранене, да започнат собствен бизнес. Професия техник-технолог в хранително-вкусовата промишленост. Специалност – производство на хляб, хлебни и сладкарски изделия. Дневна форма на обучение. Без интензивно и без разширено изучаване на чужд език. Освояването на тази специалност изисква желание, старание, креативност и търпение. Тук учениците ще се научат да създават, да експериментират и да усъвършенстват магията, наречена хляб, и стават виртуози в изкуството, наречено сладкарство. Ще имат възможност да развиват творческия си потенциал, да научават всички малки и големи тънкости на избраната от тях професия, да освояват знания и умения, необходими за успешната им реализация в сферата на хранително-вкусовата промишленост, да започнат собствен бизнес. Професионална гимназия генерал Владимир Заимов е училище с 53 годишна история и традиции в областта на професионалното образование. Разполага с богата материално-техническа база, модерен учебен ресторант, компютърни зали, лаборатории и учебни кабинети със съвременно оборудване, библиотека, любимо място на учениците. Изграден е STEM център, докосвам бъдещето. Училището разполага с общежитие и стол, а за пътуващите ученици е осигурен безплатен транспорт. Професионална гимназия генерал Владимир Заимов е училище, в което работят учители, отдадени на професията и на младите хора. При нас учениците имат възможност не само да получават качествена общообразователна и професионална подготовка, но и да се включат в различни занимания по интереси, да развиват талантите си, да спортуват, да работят в екип с учители при реализиране на проекти в извънкласни и извънучилищни дейности. Участието ни в проект подкрепа на дуалната система на обучение, за да обучава създадените през годините партньорски отношения с фирмите от района. А работата ни по проекти по секторна програма Еразъм Плюс осигурява на учениците възможност за стаж в страни като Англия, Германия, Португалия, Испания. Всичко това прави професионална гимназия генерал Владимир Заимов желана територия за младите хора. Голямото семейство на заимовци ви очаква!